Елате хора да ви покажем. Затваряме моите карти. Това е пета част. Вижте другите. Много са перфектни карти. Хора, ще не извинявате, но кон минава. Сега, за малко хора ще поговорим, ще седнем да поговорим. Да. Тъй, хора, тези карти са перфектни, но след половин час ще се пуснем линкът и обявите. Тези тези карти са перфектни просто за игри, за ето и купете ги и си пробвайте. Който ги купува, получава същите такви, само по-други хора. Тъй, например, купуваме 4 бройки. 4. И аз му давам 2 бройки. По 100 лева правят хора. Не по 100 лева. По 50. По 5 лева струва. Да, не за вас по 5 лева. Ай, чао хора, ще